Проявите по случай 1000 години от смъртта на цар Самуил продължиха с национална кръгла маса на тема Образът на цар Самуил, художествена литература, история, фолклор, изкуство. Средновековните историци описват Самуил като воинствен човек, който никога не знаел покой. Непобедим по сила и ненадминат по храброст. В предишно време и не много отдавна владеел над българите онзи прочут Самуил, който и до сега е в устата на българите. Трагичният край на неговите войни, безмилостно ослепени от Василий II, ни показва другото лице на суровия войн, страдалецът Самуил. 150 души останали с по едно око, повели други 15 000. Те вървели в мрак, а вместо очи били белязани с окървавени черни дупки. Същите тези, които доскоро разсичали с мечовете си вражеските армии, сега пристъпвали нещастно в тъмнината на неизвестността. В края на септември осъкатените български войни пристигнали Преспанското езеро. И ето как го описват хронистите тогава. А той Самуил, като ги видял да идват в редици с еднакъв брой хора, не можал да издържи това страдание храбро и спокойно, а му призляло, причерняло и той паднал на земята. Това е смъртта на цар Самуил. Цар Самуил умира на 6 октомври 1014 година. Събитията, отбелязващи трагичната гибел на легендарния български цар, продължават до 18 октомври.